Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Ростин Георгиев отново изпратил няколко въпроса, като първият от тях е свързан с това дали липсата на революционни решения в модерните автомобили от Гран При се дължи на сходната методика на работа и няма как отборите с по-малки ресурси, като Haas, Racing Point, Alfa Romeo, да търсят някакви, кой знае колко по-различни пътища за развитие и какво можем да очакваме през 2021 година. Има ли някаква връзка между това, че по същото време ще бъдат направени големи промени в NASCAR, в IndyCar, по какъв начин изобщо се вижда развитието на автомобилния спорт като цяло. Значи по първата тема, действително трудно можем да очакваме някакви драматични разлики в Формула 1, пък и не само в нея, в последните години, тъй като наистина всички автомобили и всички екипи работят по един и същи начин. Изграждат колите си с приблизително един и същи набор от инструменти. В един от последните броеве на списанието писахме за начина, по който се изграждат автомобилите в Мерцедес, за избора на решения в конструкторските звена с CFD системите, след това моделите в аеротунелите и така нататък и така нататък. И отборите с по-малки ресурси, естествено, че по-трудно биха могли да постигнат някакъв резултат близък до този на големите, при положение, че брой изследвания най-малкото е по-малък. Но в същото време идеите не са съвсем идентични. Тази година, например, с промяната в правилата виждаме различни подходи в аеродинамичното оформление на автомобилите, дори в начина, по който работи и вътрешната аеродинамика в разпределението на елементите, независимо, че примерно те идват от Ферари, в Алфа Ромео и в Хаас, разпределението на охладителните системи е по различен начин от това, което е при Ферари с по-тясната кутия за въздух над главата на пилота. Тъй, че пак има възможности за избори, за творчество, но да, в крайна сметка колите много бързо започват да си приличат, защото си използват една и съща методика. А що се отнася до това, дали през 2021 година ще има някаква, как да кажа, драматична промяна във всички шампионати, дали има връзка между тези промени, по-скоро не, може би просто 2020 година е един период, в който голяма част от компаниите от света изобщо се готви за една промяна технологична и естествено спорта, който автомобилният спорт, който е свързан с техниката, също по един или по друг начин във всяка една от тези серии се готви за изменения, защото просто света се променя и то доста динамично, доста бързо, автомобилите се променят и всяка една серия, свързана с колите, търси някакъв начин да се адаптира, да запази интереса към себе си, защото и в NASCAR, и в IndyCar, и в Формула 1 така има, специално за Формула 1 вече не е отлив на аудитория, напротив, има отново ръст, но има промяна пък, примерно, на структурата на хората, които наблюдават състезанията, на географията, на популярността. В щатите, там където, примерно, NASCAR беше изключително популярен, се вижда доста празни места по пистите, т.е. тя да се търси някаква промяна и, честно казано, не виждам някаква връзка между всичко това, че се променя едновременно или пък да се търси някакво сливане. По-скоро може в някакъв момент да се очаква някакво сливане между Формула 1 и Формула Е, нещо, за което, между другото, се говори така много интересно под сурдинка. И проблема за Формула 1 е, че Алехандро Агак, човека, който управлява Формула Е, държи правата за този тип автомобили. Да видим какво ще стане, дали ще има изобщо някакво подобно сближаване най-малко. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.